нашата музика е уникална в световен мащаб. Не случайно песента Делю Хайдутин на Валя Балканска е горе във Voyager. Всеки човек, който е в некомфортна ситуация, далече от къщи, емигрант, чужд човек в чужда държава, колкото и да си добър, ти винаги оставяш емигрант. Но това, което ти носиш в сърцето ти, това е твой ядрен двигател. Това е нещото, което те води напред и никога няма да те остави. Ако нямаш нещо в главата си като мечта или като визия за бъдеще и така нататък, ти живееш ден за ден. Нямаш перспективи. Няма за какво да се бориш. Нямаш мотивация. А тя е проста. Просто да обичаш, да бъдеш позитивен, да намираш хубавото навсякъде около теб и да вървиш напред. Не е сложно. Бъдете и останете българи с голямо Б. Защото наистина ние имаме много причини да се гордеем за това. Добре дошли в новия епизод на Америка по български. Това е подкаста, в който разказвам истинските истории на българите, живеещи в САЩ, пътя, уроците и живота зад границата. Днешният епизод е малко по-различен. Гост ни е един човек, който няма нужда от представяне. Глас от истинската история на България. Вече 40 години на сцена. Почти 50. Артист, телевизионен водещ и любимец на няколко поколения българи, господин Орлин Горанов. Добре дошли. Добре заварили. Благодаря ви, че отделихте време, докато сте на турне тук в САЩ, да ми гостувате в този подкаст. Отдавна чакам този момент. Да говорим в студиото. С удоволствие. Роден сте в Берковица. Искам малко да ви върна назад във времето. Кажете ми малко за вашето детство, какво дете бяхте и какво от това дете още живее във вас? Доста неща съм споделял по този въпрос, но съдбата си знае работата. Тъй като моята майка е от Берковица, аз общо взето по това време вече бях в София. Избрах да се рода в Берковица, може би не случайно, защото това става лятото, мама отива да види нейната майка в Берковица с големия корем и аз решавам точно там да се поява. Едно разкошно градче в подножието на Стара планина под връх Ком. Красота, и зиме, и лете. Много ваканции прекарах там. И никога не съм се срамувал да казвам, че корена ми е от този прекрасен град. Въпреки, че в последно време доста хора се шегуват. Северо-запада, той вече е кауза пердута, там нищо не се случва, живот едва ли не е приключил. Но не е така, защото точно от там, 1923 година, тръгва септемврийското въстание с червения поп Андрей. Много неща се случват. Две така още големи неща са се случвали миналия век. Иван Вазов е бил 2 години главен съдия в Берковица. Знаех. Имаме къща музей там, която е много добре уредена. Берковица до Втората световна война е било околийски център. Да. И освен прекрасния берковски мрамор, който е по цял свят, има и още много други красиви неща, които са се случили в този град. Даже и един от големите наши писатели и публицисти, Радичков, е от този край. Страхотно. Така че като се тръгне по склона на планината от Ком нагоре на северозапад, стигате чак до Дунава. Да. Белоградчик, прекрасно място. Почти може да се сравнява с Сидона, която вие имате тук в Америка, или с Гранд Каньон. И въобще България е едно райско кътче. Да. Смея да твърдя, и не случайно, всички българи, където и да сме по света, ние носим българското с гордост. Така е, да, така е. Няма спор със сигурност и колкото хора съм завел в България, всички са очаровани от тази държава. Надявам се да успеем да разгласиме така думата по света и повече туристи да отидат Всичко да е във видят ваши ръце. страхотна България. Кажете ми, според вас човек трябва ли да пази
детето в себе си, за да остане истински човек? Задължително. Колкото по-дълго пазите детето, толкова повече мечти ще имате за сбъдване, толкова повече ще имате мотивация да вървите напред и да откривате нови хоризонти и да правите света по-хубав, по-красив. Детето носи някаква уникална енергия, някаква чистота. Така че гледайте да бързате да остарявате. Възрастта е някакви цифри. Вие сте на толкова, на колкото се чувствате. Бъдете винаги усмихнати, имайте очи да виждате хубавите неща, да споделяте хубавите неща с вашите приятели, да се радвате на успехите на вашите приятели, даже и на неприятели. Защото наистина живота е хубав тогава, когато е шарен, когато е интересен. Не може да е само бяло и черно. Има много цветове между бялото и черното. Да, така е. Така че колкото е по-шарен, е по-интересен живота. Със сигурност. Аз имам син, както споменахме, на идваме в колата на 3,5 години и доста от нещата, които той прави, така ме връщат и мене в детството и ми помагат да осъзнавам, че децата са много по-чисти от възрастните. Задава ли вече неудобни въпроси? Пълен е той с въпроси, да. Така са. Днешните деца вече са родени с основно, да не кажа, средно образование. Много са напред с материала, технологиите вече са около тях и нямат никакъв проблем. Но пък нещо много интересно се случи преди няколко години в България. Едни ентусиасти решиха да направят един камп, летен лагер, който е без никакви умни устройства. Няма телефони, няма айпади, там какво се сетиш. Ти и природата. В началото те бяха притеснени дали въобще ще има желаящи. На втората година не можаха да поемат всичките деца, които искаха да дойдат. Защото децата преоткриха света. Те започнаха да си контактуват тет-а-тет, да ходят по гората, да катерат скали, да влизат в реката, да се къпят, да ловят риба с ръце, да си палят огньове вечер, да си разказват някакви истории. Вече първи тръпки, знаеш, тинейджерите, за тях първата тръпка е в телефона, дали има мутиконче или няма. Да. Но тук вече нещата са много по-точни, много по-ясни. И когато успееш да минеш през този, да го наречем, стаж, тази инструкция в живота на Survivor, защото не знаеш кога и какво може да ти предложи живота. Доста от младите хора нямат абсолютно никаква представа как ще оцелееш в някаква ситуация, в която няма телефон, няма ток. Да, няма интернет. Няма интернет. Той трябва да взима сам решение, да мисли логично. Да, няма Google. Да е наясно с законите на природата. И така. Да, интересно. Много интересен лагер и той тепърва набира скорост, което мен лично много ме радва, защото ако децата имат логично мислене, аналитично мислене и не разчитат на обади се на приятел или дай сега ще отворя Google, той ще ми каже всичко и така нататък. Нещата се случват много по-добре. Да. Много е важно да ги научиме да мислят сами за себе си и да взимат сами решения. Аз със сигурност съм съгласен в това, че доста от родителите в днешно време се опитват да взимат решения за децата и мислят, че това е най-доброто решение, но понякога просто трябва да ги оставим да си правят те сами да си взимат решенията и да се учат да взимат решения, защото много бързо върви времето. Много бързо върви. Ние сме родени в друго време, когато нямаше телефон и такива неща и просто е интересно да се види този контраст, как израстват децата днес и как ние сме израснали. Но кажете ми малко повече да се върнем към разговора за вашия музикален път. Вие печелите конкурса за младежка поп-песен през 1978 година, първа награда. Това ли беше първото усещане да излезете на голяма сцена? Как се почувствахте тогава? Почти, защото аз съм започнал да се занимавам с това още на 9 години. Като член на един от най-добрите
български детски хорове, а и не само български. Хор Бодра смяна е печелил специална награда на радио BBC за детски хор. И в тези години да бъдеш член на такъв състав беше привилегия. Да. Там се научих на много дисциплина, на много отговорност, на много работа и че нищо не идва на готово. Всичко трябва да бъде много добре отработено, много добре изчислено, за да се получат нещата. А в музиката нещата са и така, и така. Това е висша математика. Вибрациите са най-съвършеното нещо, което има между живите организми. Да. Използвам този израз, защото музиката влияе не само на хората, тя влияе и на животните, влияе и на флората, и на фауната, и на всичко. Тя няма език, тя няма граници, няма възраст. И когато някой ме попита, добре, каква е разликата между хубавата и лошата музика? Много е персонално, много е субективно всичко. На един може да му харесва Вивалди, на друг може да му харесва Моцарт, на трети може да му харесва Росини, на четвърти може да му харесва турбофолк, на пети, каквото се сетиш и така нататък. Да. За всеки индивид си има определени вибрации, които му действат най-добре. Да. Така че, какво е хубава музика? Нещо, което те прави щастлив. Така е. Вярвате ли, че музиката може да лекува душата? 100%. Това е целта на изкуството. Да лекува душата, защото ако душата е здрава, даже тялото да боледува, тя ще му помогне да се оттърве от болките и от проблемите. Ако тялото е здраво, но душата е болна, идва един момент, в който тялото се задъхва. Да. Те са едно цяло. Да, така е. Така че ако докторите лекуват телата по някакъв начин, ние се опитваме да лекуваме душата. Ако душата е волна и щастлива, всичко е наред. Така е. Аз вчера си бях пуснал жена ми, пак да спомена, тя от Сърбия, не от България, и не беше запозната с вашата музика. И в колата си говорихме, нали, че се съгласихте да ми дойдете на гости в студиото и пуснах малко от вашата музика и се сетих как съм слушал в детството ми с моите родители и вашите песни и така настръхнах малко. И сега, като го казвам това, пак така се чувствам и да, определено музиката има тая сила и трябва да останем свързани с музиката и да продължаваме да твориме по някакъв начин. Особено нашата музика, отварям тази скоба, Ванка. Нашата музика е уникална в световен мащаб. Не случайно песента Делю Хайдутин на Валя Балканска е горе във Voyager. Да. Защото ние сме един уникален конгломерат от култура, от ритми, от цветове, ако щеш. Нашите носии, като ги погледнеш, вътре има всичко, цялата палитра от цветове. Така и в музиката. Това е една уникална хармония. Неповторим. Така е. Има даже вече в днешно време, не знам дали е популярно в България, тук в Америка се популяризира все повече и повече виброакустика терапия. Те са едни легла, които ги правят почти като масажно легло и вътре има музикални вибрации, има високоговорители. Много интересно как лекуват всеки хората тон, по този така начин. е, всеки тон има една определена честота, едни херци, които влияят на различно ниво на организма. Така че малко повече трябва да се почете по този въпрос, да се отдели малко повече време. Ако нямате такова, задължително трябва да отделите на спокойствието, на душата. Да. Не мога да бъдем, деца се вика, така 24 часа на педал. Трябва да дадем време, както на тялото, така и на душата, малко да си почине от напрежението. За да рестартира, за да се възстанови, за да може следващия ден отново да сте в топ форма и да продължите напред. Какво е за вас? Къде намирате тази тишина, когато не сте на сцената? И опитвам се да се абстрахирам от много неща, макар и за малко. Да бъда сам със себе си, да си направя един бърз анализ, какво се е случило до сега, какво ми предстои след малко. Да.
Както казва Далай Лама, вие сте много странни хората, живеете много странен живот. Или с някакви спомени от някакви минали неща, които отдавна са в историята и ги няма вече. Или с някакви проекти за някакво необозримо бъдеще, което я дойде, я не дойде. И изпускате сегашния момент. Сега, тази секунда. Да. Това е реалният живот. Сега. Ако сега пропуснеш нещо да направиш, си кажеш, утре ще го направя, защото нямам време или не знам си какво, утре може да няма. Така е. И затова аз се старая винаги да хващам мига и да се опитвам да го използвам максимално. Страхотно. Имате ли някакъв ритуал? Днес знам, че излизате на сцена по-късно, след толкова години. Имате ли някакъв ритуал преди да излезете на сцена? Това са сакрални неща, много лични. Да. Ритуал чак не. Просто може да седна някъде за половин минута или за много кратко време в някой ъгъл да се концентрирам, да благодаря на Вселената или на приятелите или на майка и татко или на Господ, кой както иска така да го приеме. За това, че днес сме заедно, днес ще се опитаме да се съберем по някакъв начин. Да бъдем едно. И да потеглим в една посока, която да е приятна, позитивна, хубава. Да оползотворим това време, в което ще бъдем заедно. Така е. И много от песните ви, песни като Светът е за двама, може би Благодаря. и още много от вашите песни остават в музикалната памет на България. Радвам се. Когато ги писахте и когато ги изпяхте за първ път тези песни, знаехте ли, че така ще се получат нещата или какво? Не, аз никога не влизам в студиото с голямата кошница и казвам, сега ще направим страшен хит тук. Напротив, опитвам се да вникна максимално в произведението, това какво е имал предвид автора на текста, каква история да разкажем на публиката, какво е имал предвид композитора в даден момент. Много пъти давал съм идеи за промяна, нали, на някои неща и слава Богу всичките автори са били окей. Но при нас работата е комплексна, тя е затворена. Значи, имаме 5 елемента в изграждането на един продукт. Музика, текст, аранжимент, изпълнител и 5-тия елемент е нейно величество публиката. Защото всичко се прави за нея. Ние пращаме едно писмо към нея. И ако това писмо й хареса, значи сме си свършили работата. Да. А иначе няма никакъв смисъл да правиш някакви неща, които не излизат от студиото, да стигат до радиото или не стигат до слушателя. Защо го правиш? Ефектът е нулев. Така е. Така че винаги съм искал да имам мнението на 5-тия елемент на това, което съм направил, за да знам дали си струва. Да, това е. Накрая публиката оценява всичко. Абсолютно. Аз съм във видеопродукцията по стечение на обстоятелствата и доста неща са много сходни. Така е. Казваме, в моята компания казваме, ние не правиме нещата за себе си, правиме ги за зрителите. Именно. Нейно величество публиката. Да, те оценяват дали е добро произведението или не. В момента сте на турне в САЩ. Мислите ли, че българите зад граница чуват и усещат българската музика по различен начин от хората, които са в България? Не веднъж съм го казвал. Българите извън България са най-големите българи. Защото колкото и да са далече от къщи, те не се предават, те не спират да бъдат българи и да носят българското с гордост. Винаги, когато съм идвал тук на такива срещи, ми е било адски приятно, защото всичките идват или с българското знаме, или с носи някакви облечени, или те пазят българщината, за което поклон, адмирации. Благодаря, че го споменахте това. Трудно е понякога. Аз Да. Едната от идеите, защо се роди този подкаст, беше защото аз като част от семейство, в което се говорят 3 езика, осъзнавам колко е трудно да се запази българското не само в мен, но и също в моето дете. И исках да остава нещо след себе си, някаква следа, в която той може да погледне след 10, 15, 20 години
и да се докосне до тая наша богата култура, която имаме, българската. Благодаря ти. Надявам се да успея да го постигна тая цел. Кое е най-честото нещо, което чувате след концерт от българите тук? Едно благодаря ми е достатъчно. Благодаря, че за това, че сме били заедно. Едно благодаря, че малко сме се откъснали от злободневието и сме си помечтали. И това е достатъчно. Да видиш една усмивка, една благодарност и готовност да продължим напред. Колко ще е тежък и дълъг пътя, никой не знае, но ние сме готови да тръгнем. Няма никакъв проблем. Да, страхотно е това, което правите. Благодаря ви, че сте тук и не само на вас, но и други български изпълнители, които идват. Ние нямаме огромните стадиони или огромните зали, които се пълнат в България, за жалост, защото не сме толкова много просто. Но е страхотно, че вие пак решавате да се дигнете на този некратък път и да дойдете тук. Важни са ми тези срещи. Да. Важни са ми, Иванка, не за друго, защото всеки човек, който е в некомфортна ситуация, далече от къщи, емигрант, чужд човек в чужда държава, колкото и да си добър, ти винаги оставяш емигрант. Но това, което ти носиш в сърцето ти, това е твой ядрен двигател. Това е нещото, което те води напред и никога няма да те остави. И затова всички срещи, които аз правя тук, мен не ме интересува колко души ще дойдат. И 2, и 5, и 10 да дойдат. Аз съм доволен и щастлив, защото знам, че ние ще се забавляваме. Ние ще се опитаме да съберем нова сила, да продължим напред и то с гордо вдигната глава. Никакъв проблем. Светът е толкова малък всъщност, че аз даже се чудя как успяваме да бъдем навсякъде. Да. Аз пътувам доста. Почти няма място на тази планета, където да не съм срещал българи. Но, само едно ще кажа с така малко тъга на сърцето. Не сме обединени, което ме плаши. Където и да отидеш по света, знаеш, има китайски квартал, има латински квартал, има гето еврейски квартал и така нататък. Всичките малцинства, хора, които са емигранти в дадена държава, те живеят много сплотено, като едно социо, което се пази взаимно. Дали за добро или за лошо, според мен е за добро. Защото ако има някакви издънки от нашего брата, ние първи бихме могли да му помогнем да не излага името на България. Да. Защото, в крайна сметка, ти си чужденец, където и да си, колкото и да си добър. Ти си чужденец. Ако не си добър, няма да получиш това уважение, което ти се полага. Да. Така че да бъдем добри, да се радваме на хубавите неща, да си помагаме и напред, с усмивка и надежда. Уникално. Много повече хора да го чуят това послание и да, аз съм съгласен с това. Трябва малко повече сме обединени и в България, и извън България, и навсякъде като нация. Ние сме малко негативни, имаме тая черта, за жалост, и се надявам повече хора да осъзнаят, че не трябва да е така. Така е старата притча с хан Крум, ако я помниш. Той събира синовете си, млади, здрави момчета, чуди се кой ще поеме неговия престол. Дава на всички по една стрела. Айде да видите колко сте силни, я изчупете. Чупат. После дава на всички по един наръч стрели. Айде щупете ги сега. Не става. Да. Като това е урок. Когато сте заедно, вие сте непобедими. Както това е наръч стрели. Ако сте сами, ще сте уязвими. Така че мислете. Не случайно на нашия парламент пише Съединението прави силата. Повече хора просто трябва да го четат. Наскоро издадохте нова песен и нов албум, Бъдеще време. Как се роди идеята за този албум и за тази песен? И като всяко нещо случайно. Случайно се запознах с един прекрасен човек, Джейсън брат Люис.
който Тук в общо студиото. взето, да, който ето го в студиото, да сте живи, който има така много интересна визия за шоу-бизнеса изобщо и е доста наясно с това как се прави шоу-бизнес, какви са законите, защото, както каза Боб Фос, no other business like a show business, но и там си има закони. След концерта 50 години магия 24-та година, решихме да направим 25-та година бъдеще време. И то благодарение на Джиджи, защото текста му беше феноменален. Ако нямаш нещо в главата си като мечта или като визия за бъдеще и така нататък, ти живееш ден за ден. Нямаш перспективи. Няма за какво да се бориш. Нямаш мотивация. А тя е проста. Просто да обичаш, да бъдеш позитивен, да намираш хубавото навсякъде около теб и да вървиш напред. Не е сложно. Не, със И сигурност. затова нашето пожелание е всеки да бъде убеден и да иска да има бъдеще време. Няма как да не му се получат нещата, ако има силно желание и любов. Така че пожелавам на всички да имат бъдеще време. Така е, да. Човек, който няма цели, умира. Казват, имаше една поговорка или цитат, не се сещам от кой Така. точно беше, но Така е. какво ви... Душата умрели, ставаш жив труп. Така е. Какво ви вдъхновява днес да продължавате да творите след толкова години на сцената? Провокират ме точно такива нестандартни ситуации. Когато удари COVID преди 5 години, 6, всичко беше затворено, нямахме представа как ще продължи живота. Но аз се спрях да работя, може би 4 или 5 песни записах точно тогава, в този период. Дихание и Тунел от самота, Любов, Бъдеще време, така нататък. Песни, които са с послание. Защото, може би, живота ни изпраща някаква въпросната стълба, която трябва да изкачим, за да видим какво ще правим с живота си от сега нататък. И трябва да има алтернатива. Човек трябва да е оптимист. Това на първо място. Имаш ли цел, която да гониш оптимистично, степ бай степ? Няма как да не си получат нещата. Така е, да. Повечето хора се отказват, за жалост, преди да постигнат целта, но ако стоиш фокусиран Избора си е техен. достатъчно Не може дълго, да виним никой. Но така е съществувал света от хиляди години и така ще бъде и занапред. има ли според вас цена, която човек плаща, когато е разпознаваем от толкова много хора по света? Винаги има цена. Винаги. За някой тя е така доста солена, за други не чак толкова, зависи от погледа. Зависи от point of view. Но цена има. Аз лично никога не си задавам този въпрос, защото какво значи да си стар, да си известен? So what? Ние сме нормални хора, както виждате, 2 очи, 1 уста, 2 ръце, няма Да, нещо, което да е така е. изключително от другото. Аз работя тази работа. И се радвам, когато споделят моята работа. Не е необходимо да харесам на всички. Аз не го и търся. Не целя това. Аз имам моята публика, която ми благодари за това, че ме има. И аз работя за нея. Не ме интересува колко са. Важното е, че ги има. Страхотно. И за всеки има място под слънцето. Аз съм спокоен и доволен, защото съм сигурен, че следващата песен, която направя, има кой да я чуе. Така е, със сигурност. Вие често споделяте моменти със семейството си, когато пътувате на социални мрежи и по други канали. Какво ви даде семейството, което сцената никога не може да ви даде? Изключително много. Даде ми спокойствие, даде ми увереност, даде ми сигурност. Аз им дължа много, защото
повечето време аз съм на път и не съм при тях. Но този съпорт, който ми дават, те даже от разстояние, е незаменим, така че дълбок поклон и благодарност. Супер. Много така е, да. Трудно е, когато си на път постоянно да поддържаш тази връзка. Кажете ми, какво е най-ценното нещо, което научихте от бащинството? Още се уча. Още се уча, защото децата всеки ден ти предлагат по нещо ново, докато растат. Ето, както си говорихме в началото, това поколение вече по съвсем друг начин вижда света, отношенията, кое си заслужава, кое не си заслужава. Ние от старото поколение имаме едни типи на живот и работа. Така сме възпитани и си мислим, че това е правилният начин. Докато те сега имат съвсем друг поглед върху нещата. Страхотно, да. Трябва да сме позитивни винаги. Аз съм на това мнение. За какво мечтае Орлин Горанов след всичко постигнато? Ами сигурно има още нещо за постигане. Мечтая си утре да се събуда пак отново, да е слънчево, да е готино, близките ми хора и приятели да са около мен, да продължаваме да вървим по този път, който до сега си вървим, да си правим живота хубав, да има изненади около нас, да има музика, да има много духовност и да се опитваме по някакъв начин, макар и маничко, да правим света около нас малко по-значим, малко по-красив. А той е хубав. Вярвайте ми. Така е, страхотно. С какво бихте искали хората да ви запомнят след време? Това е техен избор. Да. Аз им желая да са обичани, да обичат, да имат още много мечти за сбъдване и да се радват на всеки миг, в който са с любимите хора и са сбъднали някоя мечта. Страхотно. И имам няколко блиц въпроса за вас. Трябва ли да отговарям бързо? Кратък отговор, ако може. Музиката е? Всичко. България е? Над всичко. Публиката е? Нейно величество. Коя е любимата ви песен? Не е само една. Хубавата песен, тази, която докосва. Тази, която можеш да се преоткриеш в нея. Най-големия урок от сцената? Сега де. Магия. Сцената е една магия. Една нереалност. Много пъти съм си задал въпроса, аз професионален лъжец ли съм? Или добър магьосник? Защото за това време, в което публиката е в залата, тя не е в реалния свят, тя не е в реалното време. Тя лети на някъде, тя се отлепи от земята. Така че затова изкуството е велико. Така е. Тя е магия. Така е, не страхвам, защото аз съм бил в залата на ваш концерт като дете, или по-скоро като тинейджър, и знам какво е усещането. И... То е било скоро. Така че знам за какво говорите. Друго е някакси, като се събереш с много хора и споделяте едно усещане, някакси не мога да го опиша. Да, наистина, понякога има моменти, в които цялата тази вибрация е едно. Тези всички хора, които са долу и тези, които са на сцената, ние се сливаме в едно кълбо. Това е невероятно усещане. Уникално. И не се случва всеки път. Ако днес пред вас стои млад певец или артист, който мечтае да е на сцена, какъв съвет бихте му дали? Първо трябва да го чуе. И ще му разкаже всичко, което е необходимо. Да има мотивация. Това е най-важното. Да има мотивация, защото пътя не е лек. Ще трябва да бъде подложен на много лишения, на много себеотдаване, на много труд. Да, нищо не се постига лесно, което е значимо. Изглежда лесно само отстрани.
Лучано Павароти на времето, го бяха, светла му памет, го бяха питали, вика, вие да, като пеете високия тон, вика, само си дигате леко веждата нагоре, лицето, никакво изражение. Да казал, да, но колко години ми отне да направя такава техника, че на високия тон да си дигна само леко веждата. То изглежда лесно, но не. Не е лесно, така е. И накрая, коя е една мисъл, която бихте искали хората да си тръгнат с тази мисъл след тази среща с вас, който го гледа този подкаст? Специално за този подкаст. Пазете България в сърцата си. Защото този подкаст е за всички българи, не само в Америка, според мен, а всяко кътче на тая планета. Бъдете и останете българи с голямо Б. Защото наистина ние имаме много причини да се гордеем за това. Да, имаме страхотни истории, които си заслужават да се разкажат със сигурност. Благодаря ви, господин Горанов. За мен беше страхотен разговор. 4 десетилетия и повече на сцената. Много успех ви желая. Това беше Америка по-български. Подкаста, в който разказваме уникални истории, българите в чужбина и тези, които са ни на гости тук. Така че, ако този разговор ви докосна, харесайте видеото, споделете го с някого и до следващия път. Америка по-български.